Здравейте, аз съм Венелина от Vitalize и съм експерт по лазерно премахване на перманентен грим. Днес ще ви демонстрирам процедурата лазерно премахване на перманентен грим на вежди, която е безболезнена, безопасна, а за някои клиенти даже и приятна. Целта на лазерния лъч е да разбие пигмента на малки частици и посредством лимфата да го изхвърли от тялото. Процесът продължава в рамките на месец и половина. Процедурата започва с консултиране на клиента, след което се нанася анестетичен крем. Повечето клиенти казват, че не усещат болка, по-скоро леко парване и затопляне в зоната на работа. След процедурата, при хора с чувствителна кожа, мястото е леко затоплено, леко зачервено, появява се оток, който ошумява в рамките на 1 или 2 часа. След процедурата премахване на вежди с лазер, може да се получи леко изсветляване на косъма, което в рамките на месец се възстановява, като през това време клиентката може да си рисува веждите с молив или с специални сенки. Завършваме процедурата с поредната доволна клиентка. Очакваме ви за безплатна консултация и въпроси. Приятен ден!